21 октомври, уникален шанс в началото на новата седмица да използваме знанията си, и то конкретно. Миналата седмица работихме по това. Едновременно имаме ли готовност, можем ли да кажем, че нещо сме успели да свършим? Най-вероятно не. И се замислих за сърфистите. Сърфистите всеки ден, а понякога и всеки различен час, имат различна вълна, имат различен вятър, ако са уиндсърфисти. Условията се менят и съответно вълната е непостоянна. Някога вълните са много ниски, друг път са много високи. Виждал съм хубави места за сърфисти, на които е пълно с сърфисти. Понякога по 10-15 човека и сърфиста трябва да си намери място за траекторията, без да се нарани, без да нарани друг човек. Сърфистите, разбира се, нерядко са и на много населени плажове, т.е. те трябва да се съобразяват и с поведението на околните. Възможно е на някои места по света да има някакъв живот, тип фауна, някакви да, риби, предполагам, но и птици, които също може би застават на пътя, нас ни пречат, на нормалните плуващи и неплуващи ни пречат водорасли, медузи и пясък, вероятно, и на сърфистите им пречат. И защо давам този пример? Защото няма една и съща вълна, няма един и същи вятър. Това, което можеш да направиш, условията се менят. Това, което можеш да направиш, просто е да бъдеш готов и съответно да знаеш, че ако искаш хубаво сърфиране, просто трябва да си на линия, трябва да си във форма, трябва да си естествено и буден, да предвидиш добрата вълна. И разбира се, това не е нещо, което става с един опит. Окей, разбрахте идеята. За един ден не се става добър нито пловец, нито сърфист. Очевидно е нужно много, много, много работа. И така, колкото и да изглежда нещо привлекателно, обикновено в него има много опит, има много усилия, разбира се, и много лишения. Несъмнено има много лишения, да не говорим за болки и травми също. Ние някакси хващаме тази готовата част, подредена за изложба, напудрената, сниманата, организираната добре, наградената. Ние забравяме останалата част. Няма да ви дам повече примери, само ще ви припомня въпроси, с които да се връщате обратно. Просто си задавате какво сега мога да направя. Какво сега мога да направя, което е добро и което е в правилната посока. Знаем, че всички числа на седмицата, на деня, на месеца, на годината значат нещо. И съответно винаги можем да си зададем въпроса, добре, какво конкретно сега имам да направя. Например, днес имам 21, това е тройка, това е Юпитер, значи какво имам конкретно да направя по Юпитер? По Юпитер, например, мога да прочета конкретно винаги някаква строфа. И така, строфата, при мен има някаква строфа отворена, предано дадените на Господа се освобождават от всякакви грехове, защото идват храна, която най-напред е предложена като жертва. Ето ви едно конкретно изречение. И сега, примерно, обедно време ли е? Обедно време. Имам ли нещо наблизо като ядене? Ми да, имам, примерно. Не казвам, че трябва да отидеш на ресторант или в храма да те нагустят по някаква странна причина с предложена храна, а значи трябва да се оправиш с каквото можеш. Наскоро ме питахте някой от вас защо листа. Един от отговорите ми, защото листа е лесно. Листа винаги ще се намери. Цвете по-трудно ще намериш, да не говорим за плод, но листенце винаги ще се намери. Ако трябва игличка от борче ще намериш, но ще намериш нещо. Когато сега ще е въпрос за предлагането. Така, някакви ядки най-вероятно има наблизо винаги, или солети, или каквото иде. Значи просто си кажеш, ще предложа. И това е нещо много абстрактно. Това е Бог, предлагане, любов, бакти. Добре, но нещо конкретно. Имам неотворено пакетче. Бадеми и семки. Всъщност имам две пакетчета. Солетите ми са отворени, ама бадемите примерно не са. Окей, отварям бадемите, предлагам на Бог. И си взимам. Отделил съм 30 секунди и си взимам предложена храна. Тоест, предлагам на Бога с някаква молитва,
изказвам някаква благодарност към него, предавам си бадемите и след това си взимам. Съответно, си взимам, като кажа благодаря на ни все едно се е нахранил, както чакаме гост да се нахрани или по-възрастен да се нахрани, или някой да си вземе. Нали, първо те, после ние, нали, както и в училище, черпим с бомбони, нали, първо черпим другите с бомбони и тогава си вземе ние бомбон. Нали, това всяко дете го знае. Ето, това е същото и ние имаме да го правим. Първо предлагаме се едно, Бог си взима бомбон, когато си вземе той. Тогава и ние си взимаме, обикновено изчакваме няколко секунди. Може да са 5, ако си много гладен и нямаш никакво време и закъсняваш за конферентен. Нещо подобно. Но ето ви, конкретика. Значи, колкото и да е абстрактно всичко, Бхагавад Гита примерно 900 страници, но ето аз го докарах до нещо съвсем конкретно. Един конкретен текст, една конкретна тема, става въпрос за ядене, става въпрос за пречистена храна. Нали, искам да се освободя от греховете. Нали, ей, кой би се сетил, че всъщност това беше темата? Това е всъщност да станеш предан и да станеш свободен от грехове. Това са много сложни, невъзможни неща. Дори за свети Августин и за свети Тома Аквински, за които БПЦ казва, че са блажени. Дори и за тях е невъзможно. Но ето нещо съвсем конкретно, което можеш да направиш. Нали, ето това беше принципа на приземяването с конкретни въпроси и, разбира се, конкретни действия. Не е въпрос само да зададеш въпрос, въпрос е да получиш отговор. Не е само въпроса да получиш отговор, въпрос е да направиш нещо конкретно. Нали? Живота ми е ад или живота ми е пълна каша. Супер! Как мога да го оправя? Еми ето тук гледам някакви неща, които излишно, примерно, се въргалят. Гледам някакви излишни салфетки, ето прибирам ги тук, като си говоря с вас. Гледам някакви накривени книги, някакви накривени листи. Ето, просто поправям ги в реално време. Малко подреждам, малко симетризирам. Айде тази химикалка да не е в едната посока, другата в другата. Ето, малко размествам, докато си говоря с вас. Ето това тук ще го преместя на другото място. И освободи ми се сигурно половин метър квадратен ми се освободи, а нищо почти не съм направил. Даже не спрях да говоря с вас. Но ето това е илюстрация и за мен, и за вас. И това е невропластичност. И така, припомням ви, че имаме да си задаваме въпроси, които са прости, лесни. Винаги задавате въпроса какво, къде, кога. Това всеки от нас го знае. Какво, къде, кога и после кой. Лидерският принцип и принципа на отговорността, в частност, и слънчевият принцип, винаги е свързан с това аз. Кой аз? Например, кой има да измете? Аз. Кой има да направи сандвич? Аз. Кой има да си вържи обувките? Аз. Кой има да не излиза с мръсни обувки? Аз. Кой има да не излиза с лекедосана блуза? Аз. Ето ви го. Просто. Кой има да излиза с неразресена коса? Аз. Тоест, аз имам да се среша. Аз имам да си сменя блузата. Аз имам да си избръша с кърпичка или с гъвичка обувките. Ето това е. Аз. Не го очаквам от другите. Ами аз. Кой има да не плюе в асансьора? Аз. Кой има да не блъска вратите? Аз. Кой има да внимава за това да няма крясъци и псовни? Аз. Ето това е. Много просто. Имаш големите, мащабните принципи, навременно личната отговорност. Тоест можеш да кажеш, имаш, давахме този пример тези дни, имаш купа сено, но едновременно с това имаш игла. Иглата означава до те попира цялото нещо. Да, света е такъв, ето е моята част. Това е. Нещо, за което, например, говори майка Тереза. Грижа се за своето място, оправям си моите неща, не съм затворен, не съм егоистичен, напротив, алтруистично съм настроен, но знам, че някои неща не зависят от мен. Поведението на останалите хора в транспорта не зависи от мен, поведението на хората на улицата или в магазина също не зависи от мен. Но от мен зависи тази игла, съм аз. Нали? Светът е пълен с хора, светът е пълен с настроения, с поведение, с някакви идеи, концепции, чудесно. Аз уверям за себе си и мога да въплъщавам това, което смятам за важно. Редно е да го правя. Редно е аз да бъда примера. Това е лидерския принцип. Това е принципа на слънцето, единицата. И разбира се, това е принципа на двойката. Имам добри примери и ги следвам. Дали ще следвам Августин, дали ще следвам майка Тереза, дали ще следвам собствения си наставник. Имам добри примери. Дали ще следвам Христос. Христос е неподражаем. Едновременно с това ние имаме да се стремим към Христос, както казва още апостол Павел в неговите писма, послания. Така, това е. Значи, ето тия двойката. И е нормално. Значи, имам да знам какво прави добрата единица, т.е. добрия пример. Имам да знам какво прави добрия следовник. И три, да, две, едно и три. И аз имам да живея съобразно. Кога?
вчера говорихме за това вечно време. Кога? Във всяко едно време. Кога мога да си бъркам в носа? Не си бъркаш носа. Но кога мога да изпускам газове? Не можеш да изпускаш газове. Нали? Ето това е. Просто никога. Това е. Ама кога мога да се държа вулгарно? Никога. И решаваш и започваш да действаш. Кога мога да се напия? Няма да се напиеш. Или кога мога да спя до обяд? Няма да спиш до обяд. Просто го изключваш вече от опциите и край. Добре. Разбирате, някои примери са умишлено давани така шокиращо или съответно вън от очакванията за благоприличие, може би, или за стандартност. И така, имаме тройки днес, имаме двойка и седмица и не забравяйте 2 и 1. 2 и 1 е нещо много важно, за разлика от 1 и 2. 2 и 1 означава повече смирение, означава повече слушане, повече вглеждане, повече будност, нали, да внимаваш, да наблюдаваш. Както когато отидеш на място, на което трябва да се впишеш, имаш да правиш като другите. Ето това е 2 и 1. Разбира се, това трябва да е правилното място, не имитираш грешните хора, не имитираш престъпници в никакъв случай, или злосторници, или нечувствителни хора, груби хора. Това не трябва да го правиш по принципа на гуните, разбира се, имаш да съблюдаваш тези принципи. Всеки от нас има да си задава въпроси, дава ви примери с тройката, вие може да си давате примери с вашите числа. Ето имаме и седмица днес. Седмицата е свързана с повторяемост и рутина. И има нещо, което трябва да ви припомня, може да сте го забравили, но когато става въпрос за рутина, 7 и 8 са доста близки. Говоря за едно от позитивните измерения на седмицата. Почти никога не се коментира от нормалните, например, астролози или съответно нумеролози. Но седмицата в случая това създай рутината, създай правилната рутина, защото после тази рутина ще създаде теб. Значи, ти определяш режима на деня си и определяш правилните неща. А после това нещо ще те създаде. Например, да ядеш прасадам, да ядеш предложена храна, дори да е предложена от теб на крак, това е някакви рутина. Да се занимаваш с благодарствени молитви и всеки ден, това също е рутина. Между другото, понеже седмицата е свързана с света на невидимото, света на духа, света на духовете, това е много важно за седмицата. Тя включва всякакви подобни интуитивни неща, духовни неща. Седмицата е голям шанс за това човек да напредне в невидимото или да стане духовно осъзнан. Седмицата, както и четворката, както и осмицата, са много благоприятни за духовно освобождение, но трябва много да се пазят и трябва да бъдат много чисти. Ето пречистванията, ежедневните пречиствания, ежедневните покаяния също са много съществени. Ежедневната медитация и молитва също. Ето това е рутина. Това ще ме направи. Значи ти си прави рутината, духовната рутина. Друга дума за духовната рутина е саданата. Ти си прави саданата. Доколкото знам, учителя Петър Дънов и Бен Садуно го наричат, използва думата наряд. Духовния наряд на Бялото братство и на учителя в България. Ето това е типично. Садана рутина, както искате го наричате, но то ти дава израстане в духа. Значи, създай си графика, който създава после теб. Това също е седмица. Така че, имайте го предвид, а пък аз след малко ще ви кажа новата ни тема. Ще изчета числата за тази седмица. 3-3-2-7 днес, 2 четворки и 9-ка утре, 3 петици в срята и ха. Имаме и сила за успех, 2 шестици и 3-ка четвъртъка, 2 седмици и 6-ца петъка, 3 осмици, имаме съботата пак. Това ни случва за втори път този месец мая или трети, не знам. 2 деветки, 1-ца и 4-ка. Освен ако не съм объркал нещо, не би трябвало. Надявам се, не съм. Ако не, ще внеса корекции в някакъв следващ момент. Пък, който от вас хване грешка, съобщете. И така, обществения договор.
Общественият договор лесно разбран. Това ми е темата за вас. Тя е свързана с наши инициативи, с повече хора, с инструктори, разбира се, с терапевти, но също и с обяснение за деца. Много често наблюдавам в последните години хората да нарушават по много елементарен начин обществения договор. Общественото споразумение. Например, общественото споразумение е пресичай на пешеходната пътека и пресичай на зелено. Масово виждам хората да не пресичат на зелено. Масово виждам да не пресичат на светофар и на пешеходна пътека, въпреки че ги има и съм на много удобно място. Не е да кажеш да трябва да ходят 5 минути, примерно, в едната посока и в другата, за да стигнат до кръстовище и съответно добре уредено кръстовище. Напротив, всичко е наред. Инфраструктурата е там. Но хората масово вършат нарушения. Масово, наистина. Имам го предвид, наблюдавам го. Прави ми впечатление как всъщност общественият договор, да, става въпрос за обществен договор. Общественият договор бива постоянно предизвикван, нарушаван, игнориран. И това се прави демонстративно. Някои казват, нали, това са дреболини, но всъщност това е саботаж. Това е обществен саботаж. И когато този обществен саботаж се повтаря много пъти, много лош ефект има върху нашата психика. Когато наблюдаваме обществения договор да бъде нарушаван от политици също и от хора, които са на телевизионен екран, това също е особено противоречиво и съответно дава също много лоши резултати. Значи, от една страна имаме нарушение на обществения договор на дребно, на битово ниво, на елементарно ниво, а от другата страна имаме така, доста абстрактно, но пък от една точка на политическата рамка и, разбира се, управленската рамка. И това също е проблем. И двете са проблем. Значи и на микро, и на макро ниво общественият договор бива така сериозно изменен и то неправилно, т.е. бива нарушаван и бива подриван. И затова си казвам, хайде повече от нас да разбираме какво е общественият договор и да си поговорим за това. И днес ви предлагам да помислите за нещо, ама най-елементарното нещо. Какво очаквате всъщност да се случи? Защото повечето от нас живеем автоматизирано, механично, ние не се замисляме. Само докато стигна до колата или до автобуса, аз всъщност N пъти съм разчитал на това някой да си изпълни своята част от договора. Например, излизайки от къщи, аз очаквам асансьора да работи или външната врата да работи. Ако асансьора не работи или вратата не работи, аз почвам да се изнервям. Какво очаквам всъщност? Очаквам хората, които са в хода или в блока, да се грижат за това да бъде в изправност. Асансьора и входната врата. Очаквам да не е мръсно. Очаквам никой да не си е изхвърлил буклуците или да не е надсапал. Или очаквам да си е почистил. Значи, хората си изнасят буклука и редовно нещо пада или накапва. Окей, но избърши го, нали? Прибери си буклука, който е паднал. Тоест, аз ще си прибирам моя, ти ще си прибираш твоя. На това се основава нашето живеене заедно. По същия начин пази оградката на градината. Разчита ми на това. Ти да я пазиш. Нали? Аз не си оставям бутилките там, нищо, че пия вода. Ти не си оставяй бутилките там, нищо, че пиеш бира. И така. Нали? Ето това са неща, свързани с обществения договор. Очаквам да няма дупки, очаквам да няма разместени плочки. Плочите на тротуара са свързани, да кажем, с общината. Очаквам общината да си е свършила работата. Ако някъде минавам покрай магазин, този магазин бива стопанисан от собствениците, но също площа пред магазина бива стопанисана от тези, които стопанисат магазина. Значи аз очаквам, ако има различна настилка или нещо друго, пак да бъде в някаква изправност. Нали? Очаквам бордюрите да са в изправност. Очаквам най-различни неща, свързани с паркомястото ми, свързани с съответно спирката. Ето тези неща мислете. Хората са забравили да мислят по елементарни неща. И това според мен се отразява много зле на всички ни. Така че мислете за вашия живот, мислете какво очаквате. Едно от нещата, които шофьорите знаят, е
когато вкарам ключа, очаквам да работи. Нали? Тоест, очаквам колата да запали. Очаквам да си отворя вратата. Ако не успея да си отворя вратата или ако колата по някаква причина стартера не даде искра или по някаква причина ток няма, имаме проблем. И той имаме сериозен проблем. И особено ако имам спешна и важна работа, вече имаме много голям проблем. Днес имах една много забавна ситуация, много малка ситуация, дребна пак. Един човек спря на чисто зелено. Трябваше да направим ляв завой и човека си намали и си спря на зеленото. Сме ляв завой, лявата лента трябва да е свободна. И така, аз отдалече го видях какво се опитва да направи, без да ми е ясно защо го прави, но просто почнах да подавам клаксон, но лек клаксон, приятелски, напомнящ. Сигурно 7-8 пъти натиснах леко и предпазливено време с това събуждащо клаксона. В крайна сметка човека и той искаше да завива, не знам по каква причина, спря на зелено вместо на червено. И то това зелено очевидно е по-рядко. И така, в крайна сметка човека също направи левия завой, и аз направих левия завой, не съм се ядосал, не съм натискал клаксона ядосано или вулгарно, никой от нас не е повишавал тон, ние не е смятал, че има конфликт. Ето как ние имаме договор и понякога, по някаква причина някой от нас затруднява този договор, но други има да го извести. Това е много съществена тема, може да ви струва много дребно, но всъщност целият ни живот се състои от един брой договори или проявления на този договор. И съответно, това са малки неща. Например, те свързани с. Обаче са свързани с числата и с планетите. Например, да водиш единица, да се съобразяваш, обаче, освен двойка и петица, да сигнализираш също петица. Да сигнализираш приятелски, това е един принцип, да сигнализираш вулгарно и враждебно е друг. И затова трябва да го имаме предвид, нали, Рахо или съответно лошите проявления на някои планети. Мислете за вашите числа. Например, искам да имам добра петица, искам да имам добра осмица. Значи и аз работя по сигнализацията, работя обаче и по дисциплината. Нали? На мен ми е много важно да има ред и дисциплина, за другите също да има ред и дисциплина. И съответно да им помагам да не пречат на реда и на дисциплината. Примерно имам си деви наоколо, обаче девите хем уж много държат всичко да е подредено, хем от друга страна имам такива деви предвид, които постоянно разбутват. Те държат на оговорките на другите и въобще на оговорките, но някакси пропускат техните оговорки, пропускат освен това навременното аранжиране. Да, ето това също е 5 и 8. Може да се окаже, че девите, колкото и да е странно, са 5 и 8. Много яко 5 и 8. Т.е. това е Меркурий и Сатурн. И аз всъщност искам хем да си работя по моите, хем имам шанса да го направя с девите наоколо. Мислете и вие за такива неща, колегите ви, близките ви. Те всъщност ще се окаже, че най-вероятно са добре така разпределени по вашите числа и съответно числови, психологически, планетарни и житейски задачи. Разбрахте идеята. Имам много хубави списъци за вас. Имам списъци за деца. Но мислете за обществения договор. Мислете за това как ние разчитаме нещата да се случват. Нали? Разчитам, като си купя вода, капачката е примерно да не е отворена. Разчитам да не е изветрял някакъв продукт. Или да не е изтекал срока на годност. Нали? Аз си плащам, но разчитам хората в магазина да не слагат неща, които са си изтекал срок на годност. Ето такива неща, нали? Елементарни са. Или купувам си дреха, искам да не е скъсана, или искам да не е носена. Ето такъв тип неща. Мислете за обществения договор. Всъщност, обществения договор е нещо много голямо, но едновременно с това той е навсякъде. Договор има навсякъде. Училището е договор. Университетът е договор. И това най-често са така наречените имплицитни договори или тацитни договори, т.е. за тях не се говори, не седи някой непрекъснато по един юрист закачен на всяко нещо да ни обяснява. Представете си с многокомпонентните, многомодулните неща, какво ще стане. Трябва ни по една кантора поне да ни обяснява за всяко нещо, а за телефона и за компютъра не знам. Може би ни трябва по един поток от университета да ни обясняват млади юристи. Това няма да стане, затова имаме ние да мислим. Защото будността, мисленето са ни важни.
Това е. Ще бъдем на темата на обществения договор. Надявам се по лесен, интересен начин и мисля, че така ще ви се отворят очите за много неща в света. А това е и една от нашите цели. Едно време с това ще си подобрите собственото представяне, т.е. вие ще се държите по-добре, а така ще помогнете и на хората наоколо.